What do you see with your mind's eye? Завършили. 3. Първият обителски свят. 532,7, 4, 7, 3, 1 в обителските светове възсъздадените смъртни възобновяват своя живот от този момент, когато ги е настигнала смъртта. Напускайки Урантия и пристигайки в първия обителски свят, вие ще забележите съществена промяна, но ако бяхте пристигнали от по-нормална и прогресивна сфера на времето, то едва ли щяхте да забележите измененията, с изключение на този факт, че ви се е появило друго тяло, съдът от плът и кръв е останал назад, света на вашия происход. 532,8, 4, 7, 3, 2 центърът на цялата дейност на първия обителски свят е възкресителната зала, огромен храм за възстановяване на личности. Тази гигантска постройка се състои от главните места за срещи на серафическите пазители на съдбата, настройчиците на съзнанието и архангелите на възкресението. Заедно с тези небесни същества при възкресяването на мъртвите вземат участие и носителите на живот. 533,1, 4, 7, 3, 3 копието от смъртния разум и активните матрици на паметта на създанията, преведени от материалния план в духовния, се намират в лично владение на освободените настройчици на съзнанието, преобразувани в духовна форма, тези фактори на разума, паметта и личността на създанието завинаги стават част от подобни настройчици. Матриците на разума на създанията и пасивните потенциали на индивидуалността са заключени в емурантийната душа, поверена на серафическите пазители на съдбата. Именно повторното съединяване на поверената на Серафима емурантийна душа с поверения на наставника духовен разум възстановяват личността на създанието и представляват възкресение на съхранилото живота си спящо същество. 533,2, 4, 7, 3, 4 ако на преходна личност със смъртен происход не е съдено да бъде възстановена. Духовните елементи на несъхранилото живота си смъртно създание завинаги ще останат съставна част от индивидуалния емпиричен опит на наставника, пребивавал някога в такова същество. 533,3, 4, 7, 3, 5 от храма за нов живот излизат 7 радиални крила, зари за възкресение на смъртните раси. Всяка от тези постройки е посветена на възсъздаването на една от 7-те раси на времето. Във всяко от 7-те крила се намират по 100 000 отделни помещения за възкресяване. Тези крила завършват с кръгли зари за масово възсъздаване, които служат като помещения за пробуждане на 1 милион индивида едновременно. Тези зари са обкръжени от помещения за възсъздаване на личностите от смесените раси на обикновените постадамически светове. Независимо от метода, който може да се използва в индивидуалните светове на времето във връзка с специалните или периодически възкресения, реалното и съзнателно възстановяване на действителната и цялостна личност става във възкресителните зали на първия обителски свят. В продължение на цяла вечност вие ще си спомняте своите ярки впечатления в утрото на възкресението. 533,4, 4, 7, 3, 6 от възкресителната зала ще попаднете в сектора на Мелхиседек, където се заселвате за постоянно жителство. След това ви се предоставят 10 свободни дни. Вие можете безпрепятствено да обследвате околностите на своя нов дом и да се запознаете с програмата за най-близко бъдеще.
Вие също така ще имате време, за да удовлетворите своето желание да се консултирате с архивите, да навестите своите любими и други земни приятели, които биха могли да се окажат в тези светове преди вас. След завършването на своя 10-дневен период свободно време вие пристъпвате към втория етап на пътешествие към рая, тъй като обителските светове са истински подготовителни сфери, а не просто карантинни планети. 533,5473 в първия обителски свят, или друг, в случай на понапреднал статут, вие ще възобновите своята интелектуална подготовка и духовно развитие именно от това ниво, на което са били прекъснати от смъртта. Между времето на планетарната смърт или преображението и възкресението в един от обителските светове смъртният човек не придобива абсолютно нищо, с изключение осъзнаването на факта за продължаването на живота. Тук вие ще започнете от това, на което сте се спрели там. 533,6,4,7,3,8 почти целият опит от първия обителски свят се заключава в поправяне на недостатъци. Съхранените живота си смъртни, пребиваващи в тази първа от карантинните сфери, откриват такова количество и разнообразие дефекти в характера и недостатъци от смъртния опит на създанието, че основната дейност на този свят има за цел поправяне и отстраняване на тези разнообразни последствия от живота в плът в материалните еволюционни светове на времето и пространството. 534,1,4,7,3,9 пребиваването в обителски свят номер 1 е насочено към развитие на съхранилите. Живота си смъртни поне до статута на постадамическия съден период в нормалните еволюционни светове. Разбира се, в духовен план учениците на обителските светове далеч превъзхождат подобно чисто човешко ниво на развитие. 534,2,4,7,3,1,0 Ако вас не следва да ви оставят в обителски свят номер 1, то след изтичането на 10 дни вие ще се потопите в съня за преобразуване и ще продължите във втория свят и всеки. 10 дни ще се придвижвате все по-нататък, докато не пристигнете в света на вашето назначение. 534,3,4,7,3,1,1 Централната част на 7-те главни кръга на администрацията на първия обителски свят заема храмът на емурантийните спътници, личните придружители на възходящите смъртни. Тези спътници са потомци на майчинския дух на локалната вселена, в емурантийните светове на Сатания те са няколко милиона. Освен с груповите спътници, вие често ще общувате с преводачите, пазителите на постройките и ръководителите на екскурзии. И всички тези спътници се намират в тясно сътрудничество с тези, които се занимават с развитието на личностните фактори на разума и духа във вашето емурантийно тяло. 534,4,4,7,3,1,2 Когато започнете своя път в първия обителски свят, един емурантиен спътник бива прикрепен към група от 1000 възходящи смъртни, а с придвижването си през 7-те обителски сфери техният брой ще расте. Тези прекрасни и разностранни същества са приветливи другари и обаятелни придружители. Те са в правото си да съпровождат индивидите или отбрани групи в всяка от сферите за преходна култура, в това число и на спътниците на тези сфери. Тези емурантийни създания служат като екскурзоводи за всички възходящи смъртни и участват в прекарването на тяхната почивка. Те често съпровождат групи от съхранили живота си смъртни при периодическите посещения на Ярусем и всеки път, намирайки се в Ярусем, вие можете да се отправяте в сектора за регистрация на столицата на системата и да се срещате с възходящи смъртни от всичките 7 обителски свята, тъй като те свободно се преместват между своите обители и централния свят на системата. 4. Вторият обителски свят. 534,5,4,7,4,1 Именно на тази сфера вие ставате по-пълноправен член на емурантийния живот. Тук се извършва постепенното формиране на различните емурантийни групи, започват да функционират работни групи и обществени организации, установяват се пропорциите на социалните обединения и прогресиращите смъртни се запознават с нови социални форми и механизми на управление. 534,6,4,7,4,2 Съхранилите живота си създания, слели се с духа, се разполагат в тези обителски светове, в които и смъртните, слели се с настройчика. Независимо от разликите, съществуващи в различните категории небесен живот, между тях съществуват дружески и братски отношения. Нито в един свят на пътя на възхода вие няма да се сблъскате с нещо, напомнящо човешката нетърпимост и дискриминация, присъщи на егоистичните кастови системи. 534,7,4,7,4,3 При възхода през обителските светове те все повече ще се напълват с емурантийната дейност на съхранилите се прогресиращи създания. Придвижвайки се напред, вие ще разпознавате в обителските светове все нови и нови черти на Ярусем. Стъкленото море се появява във втория обителски свят. 534,8,4,7,4,4 Всяко поредно придвижване от един обителски свят в друг е свързано с придобиването на отново изготвено и съответно приспособено емурантийно тяло. Вие заспивате при серафическия пренос и се пробуждате във възкресителните зали, придобивайки ново, но неразвито тяло. Това напомня вашето първоначално пристигане в обителски свят номер 1, с изключение на това, че настройчикът на съзнанието не ви напуска в течение на съня на преноса между обителските светове. След първото пристигане от еволюционните светове в изначалния обителски свят вашата личност остава незасегната.
535,1474,5 паметта на настройчика остава напълно непокътната в течение на вашия възход в емурантийния живот. Умствените асоциации, които са имали чисто животински происход и са били напълно материални, по естествен начин загиват заедно с физическия мозък, но всичко ценно във вашия интелектуален живот, а също и всичко, което има значение за съхранение на живота, става неотменима част от настройчика и се съхранява в личната памет в течение на целия възход. Във вашето съзнание ще се съхранява целият ценен опит при преместване от един обителски свят в друг и от една част на Вселената в друга, чак до рая. 535,2,4,7,4,6 Макар че притежавате емурантийно тяло, във всеки от тези светове вие продължавате да ядете, да пиете и да си почивате. Вие приемате емурантийния тип храна от царство на живата енергия, неизвестно в материалните светове. Както храната, така и водата напълно се усвояват от емурантийното тяло без отделяне на отпадъци. Помислете, първият обителски свят е в значителна степен материална сфера, ранен стадий на емурантиен режим. Вие все още съхранявате човешка същност и не сте се отдалечили от ограничените възгледи на смъртния живот, но във всеки свят отбелязвате определен прогрес. С всяка нова сфера ставате все по-малко материални, по-интелектуални и малко по-духовни. Най-големият духовен прогрес се извършва в последните три от тези 7 последователни светове. 535,3,4,7,4,7 Биологическите недостатъци в основни линии се поправят в първия обителски свят. Дефектите в планетарния опит, отнасящи се към половия живот, семейните отношения и родителските функции, или се отстраняват, или се отлагат за в бъдеще, за поправяне в семействата. На материалните синове в Ярусем. 535,4,4,7,4,8 Спецификата на втория обителски свят е отстраняване на всички аспекти на интелектуалните противоречия и излекуване на всякакви прояви на дисхармония на разума. Тук се извършва задълбочено изучаване на смисъла на емурантийните мота, започнато в първия обителски свят. Нивото на развитие на създанията във втория обителски свят е съпоставимо с интелектуалния статут на идеалния еволюционен свят в епохата след пришествието на Синарбитър. 5. Третият обителски свят. 535,5,4,7,5,1 Третият свят е резиденцията на учителите на обителските светове. Макар че те действат на всичките 7 обителски сфери, в третия свят, в центъра на кръгообразно разположени училища, се намира тяхната групова резиденция. Милиони такива възпитатели съществуват в обителските светове и в емурантийните светове на по-високо ниво. Тези високоразвити и прославени херувими служат като емурантийни учители в продължение на целия път от обителски светове до завършващия етап на подготовка на възходящи създания в локалната вселена. Те ще бъдат едни от последните, които нежно ще се простят с вас, когато времето за сбогуване настъпи, времето, когато казвате «довиждане» поне за няколко епохи на вашата родна вселена, когато бъдете готови за серафически пренос в приемните светове на малкия сектор на свръхвселената. 535,6,4,7,5,2 Намирайки се в първия обителски свят, вие се ползвате с правото на посещение на първия преходен свят, центъра за завършили и изпитателния приют на системата, в който се възпитават неразвилите се еволюционни деца. Пристигайки във втория обителски свят, вие получавате разрешение за периодични посещения на втория преходен свят, в който се намира обслужващия цялата сатания център на емурантийните наблюдатели и училища за подготовката на различни емурантийн и категории. Когато пристигнете в третия обителски свят, вие веднага получавате разрешение за посещение на третата преходна сфера, резиденцията на ангелските категории и местонахождението на техните различни системни подготвителни училища. Посещенията на Ярусем, извършени от този свят, донасят все по-голяма полза на еволюиращите смъртни. Представляват за тях все по-голям интерес. 536,1,4,7,5,3 Третият обителски свят е сфера на огромни лични и социални достижения за всички, които до освобождаването от плът в световете на смъртния си происход не са натрупали опит, равностоен на опита, придобиван в тези кръгове за култура. На тази сфера започва по позитивна образователна работа. Подготовката в първите два обителски свята основно е свързана с поправянето на недостатъци, негативна в този смисъл, че е насочена към допълване на опита от живота в плът. Тук, в третия обителски свят, съхранилите живота си създания действително започват да освояват прогресивната емурантийна култура. Основната цел на тази подготовка е подобряване на разбирането на взаимовръзката с емурантийните мота и смъртната логика, координация на емурантийните мота и човешката философия. Съхранилите живота си смъртни започват на практика да постигат истинската метафизика. Такова обучение е действително въведение в разумното постижение на космическите значения и вселенските взаимовръзки. По своя характер културата на третия обителски свят съответства на епохата, настъпваща на нормална обитаема планета след пришествието на посвещенчески син. 6. Четвъртият обителски свят. 536,2,4,7,6,1 Пристигайки в четвъртия обителски свят, вие вече уверено стъпвате по емурантийния път, изходното материално съществуване е останало далеч назад.
Сега на вас ви се разрешава да посещавате преходен свят номер 4, където се запознавате с резиденцията и училищата на свръхангелите, включително ярките вечерни звезди. Благодарение на добрата помощ на тези свръхангели от четвъртия преходен свят, емурантийните посетители получават възможност да се сближат с различни категории Божии синове при периодичните посещения на Ярусем, доколкото прогресиращите смъртни, нееднократно посещаващи столичния свят, биват допускани във все нови сектори на столицата. Новото великолепие все попълно се разкрива пред разширяващото се съзнание на тези възходящи създания. 536,3476,2 в четвъртия обителски свят всеки възходящ смъртен си намира по подходящо място в занятията на своята група и дейността на своя клас емурантиен живот. Тук възходящите създания започват повече да ценят далечната връзка и другите аспекти на културата и прогреса на локалната вселена. 536,4,4,7,6,3 именно в процеса на подготовка в четвъртия свят възходящите смъртни за пръв път по-истински се запознават с изискванията и радостите на истинския социален живот на емурантийните създания. Такъв опит действително е нов за еволюционните същества, тъй като те участват в груповата дейност, която не се основава на възвеличаване на собственото аз или на егоистичното подчинение на други. Въвежда се нов обществен порядък, в основата на който са отзивчивостта и доброжелателността, присъщи на взаимното уважение, алтруистичната любов на взаимното служене и всепоблащащия стремеж към общото и висше предназначение, боготворящото, божествено съвършенство на рая. Всички възходящи създания започват да осъзнават в себе си стремежа към познанието, разкриването, търсенето и откриването на Бога. 536,5,4,7,6,4 интелектуалната и социална култура на четвъртия обителски свят е сравнима с умствения и обществен живот в епохата, настъпваща след пришествието на сина учител на планетите с нормално еволюционно развитие. Духовният статут на този свят значително изпреварва съответния съден период на смъртните. 7-5-ият обителски свят. 537,1,4,7,7,1 преносът в петия обителски свят представлява огромна крачка напред в живота на емурантийния прогресиращ. Опитът, придобиван в този свят, позволява да се получи истинска предварителна представа за ярусемския живот. Тук вие започвате да осъзнавате висшето назначение на лоялните еволюционни светове, достигащи този стадий на развитие в хода на естествената планетарна еволюция. Културата на този обителски свят в общи черти съответства на ранния период от ерата на светлината и живота на планетите с нормално еволюционно развитие. От тук трябва да бъде понятно защо висококултурните и развити типове същества, срещащи се понякога в тези прогресивни еволюционни светове, се освобождават от преминаване през една или няколко, а понякога и през всичките обителски сфери. 537,2,4,7,7,2 научавайки езика на локалната вселена в четвъртия обителски свят, вие посвещавате. Сега повече време за усъвършенстване на уверския език, за да може към момента на пристигане в Ярусем и получаване статута на постоянно преживяване да владете и двата езика. Вече в столицата. На системата всички възходящи смъртни владеят два езика, които използват в продължение на целия път чак до Хавона. Всичко, което е необходимо по-нататък, е разширяване на своя речников запас по езика на свръхвселената, при което за заселване в рая се изисква допълнителното му разширяване. 537,3,4,7,7,3 след пристигането в петия обителски свят странстващият получава разрешение да посещава съответния преходен свят, резиденцията на синовете. Тук възходящият смъртен отблизо се запознава с различните групи на божествено синовство. Вече е слушал за тези възвишени същества и се е срещал с тях в Ярусем, но едва сега истински се запознава с тях. 537,4,4,7,7,4 в петия обителски свят започвате да се запознавате с образователните светове на съзвездието. Тук се срещате с първите преподаватели, които започват да ви подготвят за предстоящото пребиваване в съзвездието. Тази подготовка продължава в 6-я и 7-я светове, а последните детайли се уточняват в Ярусемския сектор на възходящи смъртни. 537,5,4,7,7,5 в петия обителски свят става раждането на истинското космическо съзнание. Вие се прониквате от съзнанието на Вселената. Това наистина е време на разширяване на хоризонтите. Разширеният разум на възходящите смъртни започва да се досеща за грандиозната, величествена, небесна и божествена цел, която очаква всички тези, които извършат постепенния възход към рая, възход колкото трудоемък, толкова радостен и благодатен. Обикновено приблизително по това време възходящият смъртен започва с истинско емпирично въодушевление да се стреми към Хавона. Обучението вече е доброволно, алтруистичното служене естествено, поклонението непроизволно. Извършва се установяване на истински емурантиен характер, формира се истинско емурантийно създание. 8-6-ият обителски свят. 537,6,4,7,8,1 пребиваващите в този свят създания са в правото си да посещават шестия преходен свят, където придобиват нови знания за висшите духове на свръхвселената, макар че те са неспособни да видят много от тези небесни същества.
Тук те също така получават своите първи уроци, бъдещия духовен път, който започва веднага след завършването на емурантийната подготовка в локалната вселена. 537,7478 2 помощникът на властелина на системата често посещава този свят. Тук се дава началният курс по управление на Вселената и се провеждат първите занятия, обхващащи делата на цялата Вселена. 538,1478 3 за възходящите създания настъпва великолепна епоха, в течение на която обикновено се извършва пълно сливане на човешкия разум и божествения настройчик. Потенциално такова сливане е могло да настъпи и порано, но нерядко става така, че истинска, пълноценна тъждественост се достига само в течение на пребиваването в петия или даже шестия обителски свят. 538,2478 4 съединяването на формиращите се безсмъртни души с вечния и божествен настройчик се ознаменува с това, че Серафимът призовава старшия свръхангел при възкресяването на смъртните и регистриращия архангел при тези, които ги съдят на третия ден, и след това. В присъствието на емурантийните партньори на съхранилия живота си смъртен, тези пратеници произнасят своите слова: «Ето моя възлюбен син, към когото аз проявявам благоволение». Тази проста церемония означава встъпването на възходящия смъртен на вечния път на райското служене. 538,3478 5 веднага след потвърждаване на сливането с настройчика новото емурантийно същество за пръв път застава пред своите другари с ново име и получава 40 дни за духовен отдих от всички ежедневни грижи, за да може в уединение да избере един от възможните пътища за възход към Хавона и да се спре на един от методите за достигане на рая. 538,4478 6 тези блестящи същества остават повече или по-малко материални създания, те са далеч от нивото на истинския дух, от духовна гледна точка те повече напомнят свръхматериални същества и все още се намират подолу от ангелите. Но те действително стават чудесни създания. 538,5478 7 статутът, придобиван от учениците по духовния път в обителските светове в шестия свят е сравним с възвишеното състояние, характерно за тези еволюционни светове, които по естествен начин са преминали началния стадий на светлината и живота. В този обителски свят се достига високо ниво на развитие на обществото. Успоредно с възхода през обителските светове все по-къса става вашата материална сянка. Вие се превръщате във все по-възхитително същество, оставяйки назад грубите рудименти на планетарния животински происход. Преминаването през велики страдания прави прославените смъртни много добри и отзивчиви, много благожелателни и търпеливи. 9. Седмият обителски свят. 538,6479 1 опитът, придобит в тази сфера, е венецът на първоначалния следсмъртен път. Тук вие получавате наставления от много учители, всеки от които ви готви за живота в Ярусем. Всички видими отличителни белези на смъртни, пристигнали от изолирани и изоставащи в своето развитие. Сфери, от съхранили живота си създания от по-прогресивни и просветлени светове, практически напълно се изтриват в течение на пребиваването в седмия обителски свят. Тук вас ще ви очистят от всички остатъчни проявления на неблагоприятна наследственост, нездраво обкръжение и недуховни планетарни тенденции. Ще бъдат изтрити и последните следи от белега на звяра. 538,7479 2 намирайки се в седмия обителски свят, вие се ползвате с правото на посещение на седмия преходен свят, света на всеобщия баща. От тук започва новото и по духовно поклонение на невидимия баща, обичай, който вие все по-често ще следвате през цялото продължение на дългия възходящ път. В този свят на преходна култура вие ще откриете храма на Отеца, но самия Отец няма да видите. 538,8479 3 започва формирането на класовете, на които предстои да държат изпит за превеждане в Ярусем. От свят в свят вие сте преминавали като индивиди, сега се готвите за изпращане в Ярусем. На групи, макар че в определени предели всеки възходящ смъртен е в правото си да се задържи в седмия обителски свят, за да даде възможност на изоставащия член на неговата земна или обителска работна група да го догони. 539,1479 4 персоналът на седмия свят се събира на Стъкленото море, за да присъства при вашето изпращане в Ярусем със статут на постоянен жител на столичния свят. Вие вече сте можели да ходите в Ярусем стотици или хиляди пъти, но винаги като гост, никога преди не сте тръгвали към столицата на системата в състава на група от свои приятели, които завинаги се прощават с обителския етап от пътя на възходящите смъртни. Скоро вас ще ви приветстват на приемното поле на столичния свят като жители на Ярусем. 539,2479 5 вие с огромно наслаждение ще преминете през 7-те свята за дематериализация, истински сфери за освобождаване от статута на смъртен. В първия обителски свят вие още в значителна степен сте човек, представлявайки смъртно същество, лишено от материално тяло, човешки разум, заключен в емурантийната форма, материално тяло на емурантийния свят, вместо смъртно обител от плът и кръв. Окончателно преминавате от смъртно състояние в безсмъртно присливане с настройчика, а към времето на завършване на Ярусемския път вие ще станете пълноценно емурантийно същество. 10. Гражданство в Ярусем.
539,3471,1 приемат на нов клас випускници в обителските светове служи като знак за целия Ярусем. Всички негови обитатели се събират, за да приветстват новите жители. Даже спорнагите се радват на пристигането на тези удържали победа възходящи създания с еволюционен происход, на тези, които са преминали своя планетарен път и са завършили възхода си в обителските светове. Само физическите регулатори и управляващите емурантийната енергия отсъстват от тези празненства. 539,4471,2 Йоан Богослов разказа за своето видение, пристигането на клас възходящи смъртни от седмия обителски свят на първото небе във възхитителния Ярусем, и видях нещо, подобно на стъклено море, смесено с огън, и видях удържалите победа над звяра, който беше изначално в тях, и над изображението му, съхранило се във всички обителски светове, и накрая, над последния берег и следа, те стояха на това стъклено море, държаха гусли Божии и пееха песен за освобождаването от смъртния. Страх и смъртта. Във всички тези светове съществува усъвършенствана пространствена връзка, способност за повсеместен прием на пространствените съобщения се осигурява посредством Божиите гусли, емурантийното приспособление, компенсиращо невъзможността за непосредствена настройка на неразвития емурантиен сензорен механизъм за приемане на пространствени съобщения. 539,5471,3 Апостол Павел също е имал представа за корпуса възходящи жители, усъвършенстващи се смъртни на Ярусем, тъй като е написал: Вие сте дошли до планината Сион, в града на Бога Живия, небесния Ярусалим, при безбройно множество ангели, при великата асамблея на Михаил и при духовете на праведниците, постигнали съвършенство. 539,6471,4 След придобиването на статут на постоянно живеещ в столицата на системата, смъртните вече няма да изпитват нови буквални възкресения. Емурантийната форма, предоставена при завършване на обителския път, е такава, която да ви позволи да преминете през целия опит на локалната вселена. От време на време ще се правят някои изменения, но вие ще се храните същата форма чак до прощаването си с локалната вселена, когато, ставайки духове от първа степен, ще бъдете готови за пренос в вселенските светове за възходяща култура и духовна подготовка. 540,1471057 пъти тези смъртни, които преминават всички обителски светове, се потопяват в преобразяващ сън и се пробуждат при възкресение. Последната възкресителна зала, завършваща покоя на пробуждането, е останала в миналото, седмия обителски свят. От сега видоизменението на формата няма да води до необходимост от изгубване на съзнанието или от нарушаване непрекъснатостта на личната памет. 540,2471,6 Смъртната личност, зародила се в еволюционните светове и поместена в съд от плът, снабдена с тайнствен наблюдател и духа на истината, става напълно мобилизирана, претворена и обединена, едва след като такъв жител на Ярусем получи разрешение да се отправи на Едемия и бъде провъзгласен за истински член на емурантийния корпус на Небадон, за безсмъртно, сляло се с настройчика и възходящо към рая същество, за личност с емурантиен статут, за истинско дете на Всевишните. 540,3471,7 Материалната смърт представлява метод за освобождаване от живота в плът и обителският опит на последователно еволюиращия живот в седемте свята за коригираща подготовка и културно възпитание представлява въвеждане на спасените смъртни на емурантийния път, преходния период, отделящ еволюционното и материално съществуване от по-високото духовно постижение на възходящите създания на времето, на които е съдено да достигнат вратата на вечността. 540,4471,8 Подготвено от ярка вечерна звезда. Книгата Урантия. Документ 48. Емурантийният живот. 541,1481 Боговете не могат, или поне не го правят, да превърнат едно недодялано животинско създание в съвършен дух с помощта на някакъв тайнствен акт на съзидателно вълшебство. Когато създателите желаят появата на съвършени същества, те ги сътворяват такива изначално и непосредствено, но никога не превръщат създанията с материален и животински произход във въплъщение на съвършенството с една стъпка. 541,2,4802 Преминаващият през различни етапи в локалната вселена емурантиен живот е единствената възможност на материалните смъртни да се приближат към света на духа. Що за вълшебство може да се таи в смъртта, естественото разлагане на материалното тяло, за да може толкова проста крачка моментално да превръща смъртния и материален разум в безсмъртен и съвършен дух? Подобни възгледи са не повече от невежи предразсъдъци и красиви небивалици. 541,3483 Емурантийният преход винаги отделя смъртното състояние от последващия духовен статут на съхранилите се хора. Това промеждутъчно състояние при прогреса във Вселената съществено се отличава в различните локални творения, но в това, което се отнася до предназначението и целите, всичките си приличат едно на друго. Устройството на обителските и висшите емурантийни светове на Небадон е напълно типично за преходните емурантийни режими в тази част на Орвонтон. 1. Емурантийните материали. 541,4481 Емурантийните светове са тези сфери, които съединяват материалния и духовния етапи на съществуване на създанията на нивото на локалната вселена.
Еморонтийният живот е бил известен на Урантия от ранните дни на планетарния принц. От време на време на смъртните са им разказвали за това преходно състояние, изкривената представа за което е намерила отражение в съвременните религии. 541.5.4.8.1.2 Еморонтийните сфери са преходни етапи от възхода на смъртните през световете на прогреса в локалната вселена. Само седемте свята, окръжаващи в локалните системи сферите за завършилите, са наречени обителски светове, но всичките 56 преходни обители на системи, съвместно с повисшите сфери, които са разположени около съзвездията и столиците на Вселената, се наричат еморонтийни светове. По своята физическа красота и еморонтийно великолепие тези творения напомнят столичните сфери на локалната Вселена. 541.6.4.8.1.3 Всички тези светове представляват архитектурни сфери, съдържащи точно двойно повече елементи, отколкото еволюционните светове. Такива специално създадени светове, в които има 100 физически елемента, не само изобилстват с тежки метали и кристали, но също така съдържат и точно 100 форми на уникална организация на енергията, наречени еморонтийни материали. Главните физически регулатори и управляващите еморонтийната енергия са способни така да изменят въртенето на изначалните единици материя и едновременно с това така да преобразуват тези енергийни асоциации, че да се образува тази нова субстанция. 542.1.4.8.1.4 Ранният еморонтиен живот в локалните системи много напомня вашия сегашен материален свят, ставайки по-малко физически и по-истински еморонтиен в образователните светове на съзвездието. А с приближаването към сферите на Селвингтон вие се издигате на все нови и нови духовни нива. 542.2.4.8.1.5 Благодарение на своята способност да съединяват материалните и духовните енергии, управляващите еморонтийната енергия създават еморонтийна форма на материализация, която е възприемчива към привнасенето на управляващия дух. Докато преминете през еморонтийния живот в Небадон, все същите търпеливи и умели управляващи еморонтийната енергия последователно ще ви осигурят с 570 еморонтийни тела, на всяко от които съответства пореден стадий от вашата последователна трансформация. От времето, когато напуснете материалните светове, до превръщането ви в дух първи стадии в Селвингтон, вие претърпявате точно 570 отделни еморонтийни превръщания, все повече повишаващи вашия статут. От тях 8 стават в системата, 71 в съзвездието и 491 в сферите на Селвингтон. 542.3.4.8.1.6 В течение на живота в плът Божественият дух прониква във вас почти както странична субстанция, посветеният на всеобщия баща дух фактически се овладява от човека. Но в еморонтийния живот духът ще стане истинска част от вашата личност и в продължение на 570 последователни трансформации вие ще извършите възход от материалното към духовното състояние на живота си като създание. 542.4.4.8.1.7 Павел е знаел за съществуването на еморонтийните светове и за реалностите на еморонтийните материали, защото е писал, имат на небесата градивен материал по-добър и непреходен. И тези еморонтийни материали са реални, буквални, именно както в града с основи, архитект и строител на който е Бог. И всяка от тези възхитителни сфери е една по-добра страна, т.е. страна небесна. 2. Управляващите еморонтийната енергия. 542.5.4.8.2.1 Тези уникални същества контролират само дейността, която е свързана с съответната комбинация от духовни и физически или полуматериални енергии. Техният труд е изцяло посветен на осигуряването на еморонтийния прогрес. Това се изразява не толкова в опека над смъртните по време на придобиването на преходния им опит, колкото в това, че те осигуряват прогресиращите еморонтийни създания с преходно обкръжение. Те са каналите на еморонтийната сила, която поддържа и захранва с енергия еморонтийните фази на преходните светове. 542.6.4.8.2.2 Управляващите еморонтийната енергия са потомци на майчинския дух на локалната вселена. Всичките принадлежат примерно към един и същи тип, макар че леко се отличават по своята природа в различните локални творения. Те са създадени за изпълнение на специфични функции и не им е необходима подготовка за изпълнение на техните задължения. 542.7.4.8.2.3 Управляващите еморонтийната енергия се създават едновременно с пристигането на първия съхранил се смъртен в един от първите обителски светове на локалната вселена. Те се създават на групи по 1000 същества и се класифицират по следния начин. 542.8.4.8.2.4.1 Регулатори на кръгове 400 542.9.4.8.2.5.2 Координатори на системи 200 542.10.4.8.2.6.3 Планетарни опекуни 100 543.1.4.8.2.7.4 Универсални регулатори 100 543.2.4.8.2.8.5 Стабилизатори на връзки 100 543.3.4.8.2.9.6 Селективни групиращи 50
543,48,2,107. Спомагателни регистратори 50. 543,5,48,2,11. Управляващите енергията винаги служат в своята родна вселена. Те се ръководят изключително от съвместната духовна дейност на Вселенския син и Вселенския дух, разполагайки в останалото с правото на пълно самоуправление. Те имат свои резиденции във всички първи обителски светове на системата, където се трудят в тясна връзка както с физическите регулатори, така и с серафимите, но в това, което се отнася до проявлението на енергията и използването на духа, те действат в своя собствен свят. 543,6,48,2,12 понякога, като временни попечители, те също така се проявяват във връзка с свръхматериалните явления в еволюционните светове. Но те рядко служат на обитаеми планети, не се трудят те и във висшите подготвителни светове на свръхселената, тъй като преди всичко са посветени на преходния режим на емурантийния прогрес в локалните вселени. 543,7,48,2,131. Регулатори на кръгове. Тези уникални същества координират физическата и духовна енергия и регулират нейното протичане по разделни канали на емурантийните сфери. Всеки такъв контур е предвиден за една планета, ограничен до един свят. Допълвайки физическите и духовни контури на преходните светове, емурантийните контури се отличават както от едните, така и от другите, изискват се усилията на 1 000 000 регулатори, за да се осигури енергия даже за такава система обителски светове, каквато е Сатания. 543,8,48,2,1,4 регулаторите на кръгове инициират такива изменения в материалните енергии, които ги подчиняват на управлението и регулацията на техните партньори. Тези същества са не само регулатори на кръгове, но и енергийни генератори на емурантия. Както динамото очевидно генерира електричество от атмосферата, така и тези живи емурантийни динама изглежда превръщат. Вездесъщите енергии на пространството в такива материали, които се използват от управляващите емурантийната енергия за създаване на телата и за осигуряване на жизнената дейност на възходящите създания. 543,9,48,2,152. Координатори на системи. Доколкото във всеки емурантиен свят има свой тип емурантийна енергия, на хората е изключително трудно да си представят тези сфери. Но във всяка поредна преходна сфера смъртните ще забелязват последователно изменение на растителния живот, а също така и всичко, което се отнася към емурантийното съществуване, в съответствие с все по-голямата духовност на съхранилото се възходящо създание. Вследствие на такава индивидуализация на енергийните системи на всеки свят действията на координаторите са насочени към съгласуване и съединение на различни енергийни системи в работещо единно цяло, предназначено за обединените сфери на всяка отделна група. 543,10,48,2,16 с придвижването от един емурантиен свят към друг възходящите смъртни извършват постепенен прогрес от физическия свят към духовния, с това се определя необходимостта от възходяща последователност на емурантийните сфери и възходяща градация на емурантийните форми. 543,11,48,2,17 когато възходящите създания на обителските светове преминават на сфера с по-висока степен, транспортният серафим ги доставя до посрещащите ги координатори на системи в света с по-високата степен. Тук, в уникалните храмове, са разположени в центъра 70 лъчеобразни крила с преходни покои, напомнящи намиращите се в изначалния свят възкресителни зали за смъртните с земен происход. Координаторите на системи правят изкусни манипулации, като осъществяват необходимите изменения на формата на създанията. За изпълнение на тези начални изменения на емурантийната форма отиват около 7 дни от стандартното време. 544,1,48,2,1,8,3. Планетарни опекуни. В плана на емурантийните дела всеки емурантиен свят, от обителските сфери до сториците на Вселената, се намира под опеката на 70 опекуни. Те образуват локален планетарен съвет, притежаващ висша емурантийна власт. Този съвет предоставя на всички възходящи същества, пристигащи в тези сфери, материал за създаването на емурантийни форми и упълномощава такива изменения на форми, които позволяват на възходящото същество да премине на следващата сфера. След преминаването на обителските светове вие ще преминавате от една фаза на емурантиен живот в друга без загуба на съзнание, безсъзнателно състояние съпровожда. Само ранните превръщания и по-късните преходи от една вселена в друга, а също от Хавона в рая. 544,2,48,2,194. Универсални регулатори. Едно такова във висша степен механично същество винаги се намира в центъра на всяка административна единица на емурантийния свят. Универсалният регулатор реагира на въздействието на физически, духовни и емурантийни енергии и ги използва за изпълнение на своите функции. С такова същество винаги са свързани два координатора на системи, 4 регулатора на контури, планетарен опекун, стабилизатор на връзки и наклонена черта или един спомагателен регистратор или селективен групиращ. 544,3,48,2,205. Стабилизатори на връзки. Тези същества са регулатори на емурантийната енергия в съвкупност с физическите и духовни сили на света. Те осигуряват превръщането на емурантийната енергия в емурантиен материал.
Цялата емурантийна структура на съществуване зависи от стабилизаторите. Те забавят оборотите на енергията до това състояние, при което е възможна появата на физически форми. Но аз не разполагам с езикови средства, с помощта на които бих могъл да сравня или опиша действията на такива същества. Те са съвършено недостъпни за човешкото въображение. 544,4482216. Селективни групиращи. С придвижването от един тип или фаза на емурантийния свят към друг, вас трябва отново да ви приспособяват, да ви настройват на по-високо състояние. С това се занимават селективните групиращи, последователно позволяващи ви да съхранявате синхронност с емурантийния живот. 544,5482. Макар основните емурантийни форми на живот и вещество да са идентични по цялото протежение от първия обителски свят до последната преходна сфера на Вселената, съществува постепенен функционален преход от материалното към духовното. Вашето приспособяване към това принципно единно, но последователно развиващо се и удохотворяемо творение се осъществява за сметка на такава селективна настройка. Тази регулировка на личностния механизъм е равносилна на ново творение, макар че вие съхранявате предишната си емурантийна форма. 544,6482223. Вие можете нееднократно да бъдете проверявани от тези инспектори и щом се открие необходимият духовен прогрес, те с радост ще ви утвърдят в по-съвършен статут. Такива последователни изменения се проявяват в видоизменени реакции на емурантийното обкръжение, например, изменена потребност от хранене, а и в много други лични навици. 544,7482224. Освен това, селективните групиращи оказват огромна помощ при формирането на групи емурантийни личности за обучение, преподаване и други цели. Те притежават природния дар да посочват тези, които са способни по най-добрия начин да действат в условия на временно сътрудничество. 544,8482257. Спомагателни регистратори. Емурантийният свят притежава собствени регистратори, които заедно с духовните архивариуси осъществяват контрол и съхранение на архивната и друга информация, присъща на емурантийните творения. Емурантийните архиви са достъпни за всички категории личности. 545,1482226. Всички преходни емурантийни сфери също са достъпни и за материални, и за духовни същества. Като емурантийни прогресори, вие ще запазите пълна връзка с материалния свят и материалните личности и едновременно все по-добре ще виждате духовни същества и все по-активно ще общувате с тях, и към времето на прощаване с емурантийния режим ще се запознаете с всички категории духове, с изключение на някои висши типове, такива като единичните посланици. 3. Емурантийните спътници. 545,2483. Това воинство на обителските и емурантийни светове е представено от потомците на майчинския дух на локалната вселена. От век на век те се създават на групи от по 100 000 и понастоящем в Небадон има повече от 70 милиарда от тези уникални същества. 500. Последователни изменения се проявяват в видоизменени реакции на емурантийното обкръжение, например, изменена потребност от хранене, а и в много други лични навици. 544,7482224. Освен това, селективните групиращи оказват огромна помощ при формирането на групи емурантийни личности за обучение, преподаване и други цели. Те притежават природния дар да посочват тези, които са способни по най-добрия начин да действат в условия на временно сътрудничество. 544,8482257. Спомагателни регистратори. Емурантийният свят притежава собствени регистратори, които заедно с духовните архивариуси осъществяват контрол и съхранение на архивната и друга информация, присъща на емурантийните творения. Емурантийните архиви са достъпни за всички категории личности. 545,1482226. Всички преходни емурантийни сфери също са достъпни и за материални, и за духовни същества. Като емурантийни прогресори, вие ще запазите пълна връзка с материалния свят и материалните личности и едновременно все по-добре ще виждате духовни същества и все по-активно ще общувате с тях, и към времето на прощаване с емурантийния режим ще се запознаете с всички категории духове, с изключение на някои висши типове, такива като единичните посланици. 3. Емурантийните спътници. 545,2483. Това воинство на обителските и емурантийни светове е представено от потомците на майчинския дух на локалната вселена. От век на век те се създават на групи от по 100 000 и понастоящем в Небадон има повече от 70 милиарда от тези уникални същества. 545,3482. Емурантийните спътници преминават подготовка под ръководството на Мелхиседек на специална планета близо до Селвингтон. Те не се обучават в централните училища на Мелхиседек. Тяхната служба обхваща широк кръг сфери, от първите обителски светове на системите до висшите образователни сфери на Селвингтон, но тези същества рядко се срещат на обитаеми планети.
Те служат под общото ръководство на Божиите синове, непосредствено подчинявайки се на Мелхиседек. 545,4483 в една локална вселена има 10 000 резиденции на емурунтийни спътници, по една във всеки от първите обителски светове на локалните системи. Тази категория се ползва от правото на почти пълно самоуправление и като цяло представлява група разумни и предани същества, но известни са случаи, когато вследствие прискърбени метежи на небесни същества те са се отклонявали от пътя на истината. Хиляди от тези полезни създания са били загубени в течение на бунта на Луцифер в Сатания. Понастоящем вашата локална система разполага с пълна квота от такива същества, при което едва неотдавна са били попълнени загубите, предизвикани от бунта на Луцифер. 545,5483 съществуват два различни типа емурунтийни спътници, активен и пасивен, но в останалото те притежават еднакъв статут. Те не са полови създания, но проявяват трогателно прекрасно чувство по отношение един към друг. И макар че в материален, човешки, смисъл тях едва ли можем да ги наречем ваши другари, в иерархиите на създадените същества те са крайно близки до човешките раси. Най-близки до вас са промеждутъчните създания на световете, следват емурунтийните херовими и след тях емурунтийните спътници. 545,6483 тези спътници са трогателно нежни и очарователно общителни същества. Те притежават ярко изразени личности и, срещайки ги в обителските светове и научавайки се да ги познавате като клас, вие бързо ще започнете да различавате техните индивидуални черти. Всички смъртни си приличат един на друг и в същото време всеки от вас притежава характерна и узнаваема личност. 545,7483 някаква представа за характера на труда на тези емурунтийни спътници може да се получи от следната класификация на тяхната дейност в локалната система. 545,8483 Хранителите на странстващите не получават специални задачи в своето общуване с емурунтийните прогресори. Тези спътници са отговорни за целия емурунтиен път и за това координират дейността на всички останали емурунтийни и преходни помощници. 546,1483 Спътници, посрещащи странстващите и свободни компаньони. Към тази група се отнасят съществата, в чието общество се оказват новопристигналите в обителските светове. Един от тях задължително ще ви посрещне при пробуждането ви от първия преходен сън на времето в изначалния обителски свят, възкресението в емурунтийния живот след смъртта в плът. Започвайки от официалното приветствие при пробуждането ви и чак до този ден, когато вие напуснете локалната вселена като дух първа степен, тези емурунтийни спътници неизменно ще бъдат редом с вас. 546,2489 спътниците не се прикрепват към индивидите за постоянно. Случва се и така, че няколко спътника се сменят един друг в течение на пребиването на възходящия смъртен в един от обителските или повисши светове, и обратно случва се така, че възходящото създание задълго остава без спътник. Всичко зависи от необходимостта от спътници и от тяхното наличие. 546,3483103 Приемащи небесните посетители. Тези милосърдни създания различат свръхчовешките групи от стажанти и други небесни същества, намиращи се в преходните светове. На вас ще ви бъдат предоставени всички възможности да пътешествате в пределите на всяка емпирично достигната сфера. Посетителите се допускат на всички обитаеми планети, даже на тези, които се намират в изолация. 546,4483114 Координатори и управляващи връзката. Тези спътници са призвани да подпомагат емурунтийното общуване и да предотвратяват объркването. Те са наставниците в областта на общественото поведение и емурунтийния прогрес, организиращи класове и други групови дейности на възходящите смъртни. В разпореждане на тези същества има обширни области, където те събират своите ученици. От време на време те поръчват необходимото оформление за своите програми при небесните творци и управляващите реверсията. С вашето придвижване напред вие ще установите близки отношения с тези спътници и много ще се привържете към двете групи. Случаят ще реши дали ще имате работа с активен или с пасивен тип спътник. 546,5483125 Устни и писмени преводачи. На ранния етап от емурунтийния път вие често ще прибягвате към помощта на устни и писмени преводачи. Тези лингвисти на сферите владеят всички езици на локалната вселена. Освояването на нови езици няма да бъде автоматично. Вие ще учите езиците до голяма степен така, както правите това в своя свят, и тези блестящи същества ще ви преподават езици. 546,6483 Първият език, който ви предстои да усвоите в обителските светове, ще стане езикът на Сатания, а след него езикът на Небадон. В периода за обучение на тези нови езици емурунтийните спътници ще бъдат ваши умели и търпеливи преводачи. Никога, в нито един от тези светове вие няма да срещнете посетител, за разговора с когото да не можете да се възползвате от преводаческите услуги на един от емурунтийните спътници. 546,7483146
ръководители на екскурзии и реверсия. Тези спътници ще ви съпровождат в течение на по-продължителните пътешествия в столичната сфера и окръжаващите светове за преходна култура. Те планират, съпровождат и контролират всички подобни индивидуални и групови екскурзии в системните светове за образование и култура. 546.8483157. Пазители на региони и постройки. Материалните и емурунтийни. Структури също стават все по-съвършени и великолепни с вашето придвижване в емурунтийните сфери. Както индивидуално, така и в групи ви се позволява да внасяте някои изменения в обителите, предназначени като резиденции за пребиваване в различните обителски светове. Много видове дейности в тези сфери стават в открити, оградени места, имащи формата на разнообразни кръгове, квадрати и триъгълници. Повечето структури на обителските светове нямат покриви, представлявайки ограждения, великолепно изпълнени и изискано украсени съоръжения. Климатичните и други физически условия в архитектурните светове правят покрива напълно ненужен. 547.1.48.3.1.6. Тези попечители на преходните сфери за възходящ живот са превъзходни управляващи емурунтийната дейност. За това са и създадени и чак до реализацията на висшето същество тези създания ще останат емурунтийни спътници, те никога не изпълняват други задачи. 547.2.4.8.3.1.7. С утвърждаването на системите и вселените в светлината и живота все по-голям брой обителски светове спират да функционират като преходни сфери за емурунтийна подготовка. Все повече и повече завършили пристъпват към своя нов режим на подготовка, който очевидно е призван да пренесе космическото съзнание от днешното ниво на голямата вселена на ниво бъдещите вселени на външното пространство. На емурунтийните спътници им предстои все по-активно да действат в сътрудничество с завършващите, точно както и в много други светове, които все още не са разкрити на Урантия. 547.3.4.8.3.1.8. Както можете да предположите, тези същества вероятно ще направят много за това, да ви хареса пребиваването в обителските светове, независимо дали то е кратко или продължително. Вие ще се радвате на общуването с тях по целия път чак до Селвингтон. Строго погледнато, те не представляват съществено значение за вашия опит по съхраняването на живота. Вие бихте могли да достигнете Селвингтон и без тях, но те много щяха да ви липсват. Те са личностен разкош по възходящия път в локалната вселена. 4. Управляващите реверсията. 547.4.4.8.4.1. Радостта, веселието и еквивалентът на усмивката са така универсални, както и музиката. Съществуват емурунтийни и духовни аналози на веселието и смеха. Възходящият живот почти поравно се дели на труд и отдих, свобода от изпълнението на задачи. 547.5.4.8.4.2. Небесният отдих и свърхчовешкият хумор съществено се отличават от своите човешки аналози, но всички ние всъщност се отдаваме и на едното, и на другото. Отдихът и хуморът действително ни позволяват в нашето състояние да постигнем почти това, което идеалният хумор може да направи за вас на Урантия. Емурунтийните спътници са умели организатори на отдиха и използват във висша степен изкусната помощ на управляващите реверсията. 547.6.4.8.4.3. Възможно е да ви бъде най-лесно да разберете труда на управляващите реверсията, сравнявайки ги с най-добрите урантийски хумористи, макар че такава съпоставка би била твърде вулгарен и неудачен опит да се създаде представа за функциите на тези отговарящи за разнообразието и развлечението същества, попечителите на възвишения хумор на емурунтийните и духовни сфери. 547.7.4.8.4.4. При обсъждането на духовния хумор позволете ми отначало да кажа какво той не е. В духовната шега никога няма този привкус, който се появява при акцентиране върху нещастията на слаби и заблудили се. Също така тя никога не може да бъде богохулна по отношение на праведността и блаженството на божествеността. Нашият хумор обхваща три общи нива на възприятия. 547.8.4.8.4.5.1. Шеги, свързани с спомени. Шеги, възникващи при спомени на епизоди от миналото, свързани с преживени сражения, борби, а понякога страх, често с нелепо и детинско безпокойство. За нас този вид хумор проистича от дълбоко вкоренилите се способности да се обръщаме към паметта в търсене на такъв материал, който би помогнал да облегчи товара на настоящето, украсявайки го с веселие. 548.1.4.8.4.6.2. Текущ хумор. Безсмислеността на много от това, което предизвиква в нас дълбоко безпокойство, радостта от разбирането на незначителността на много от нашите сериозни лични тревоги. Ние най-високо ценим тази страна на хумора тогава, когато с негова помощ най-добре от всичко ни се отдава да разсеем тревогите от настоящето за сметка на увереността в бъдещето. 548.2.4.8.4.7.3. Радост от предвиждане. Вероятно на смъртните няма да е лесно да си представят този аспект на хумора, но ние действително получаваме особено наслаждение от увереността в това, че всичко действа за благото на духовете и емурунтийците, точно както и смъртните.
Тази страна на небесния хумор проистича от вярата в преданата свръхопека на тези, които са по-високо от нас, а също в божественото постоянство на нашите висши ръководители. 548,3,4,8,4,8, но действащите в световете управляващи реверсията не се ограничават само с описание. На висшия хумор на различните категории разумни същества, те също така ръководят и отдиха, духовния отдих и емурунтийните развлечения. 548,4,4,8,4,9 и в това активно им помагат небесните творци. 548,5,4,8,4,1,0, но самите управляващи реверсията не са създадена група, те представляват корпус от същества, набирани измежду местните на Хавона, воинствата на посланиците на пространството и попечителските духове на времето, чак до емурунтийните прогресори от еволюционните светове. Всички те са доброволци, които посвещават себе си на помощ на своите събратя в постигането на промяна на мислите и отдих за разума, което прекрасно спомага за възстановяване на енергийните загуби. 548,6,4,8,4,1,1, докато изпитваш частична умора вследствие усилията, изразходвани при възхода, а също и в очакване на приема на нови заряди енергия, може с удоволствие да се предадеш на повторно преживяване на събития от други времена и епохи. Спомените за предишния опит, раси или категории донасят успокоение. Именно за това такива майстори се наричат управляващи реверсията. Те помагат паметта на съществото да се върне към предишното ниво на неговото развитие или към отличаващо се с по-малко опит състояние. 548,7,4,8,4,1,2, такава реверсия използват всички същества освен изконни създатели, т.е. автоматически самовъзстановители, а също така и някои във висша степен специализирани типове създания, такива като енергийните центрове и физическите регулатори, които съхраняват неизменна, вечна деловитост във всички свои действия. Периодичното снемане на напрежението, присъщо на изпълнението на функционалните задължения, е обичайна страна на живот във всички светове от Вселената на Вселените, освен на Райския остров. Местните същества от централната обител са неспособни да се изтощават и затова не възстановяват своите енергийни запаси. За такива същества, притежаващи вечното съвършенство на рая, подобно връщане към еволюционния опит е невъзможно. 548,8,4,8,4,1,3, повечето от нас са преминали през нисшите стадии на битието или през нарастващите нива от своята категория и обръщането към някои минали епизоди на своето ранно съществуване възстановява силите ни и в определена степен ни различа. Има някакво успокоение в съзерцението на предишния опит на своята категория, който остава принадлежност на паметта на разума. Бъдещето означава борба и прогрес, то предвещава труд, усилие и постижение, но миналото носи чертите на това, което вече е усвоено и постигнато. Съзерцението на миналото позволява да се отпуснеш и предадеш на безгрижно наблюдение, пробуждащо духовна радост, и това е морантийно състояние на разума, което граничи с веселие. 549,1,4,8,4,1,4, даже хуморът на смъртните става крайно сърдечен, когато с негова помощ се описват случаи, засягащи тези, които се намират на малко по-ниско от сегашното ниво на развитие на разказвача, или когато се изобразяват предполагаеми висшестоящи по отношение към разказващия същества, които стават жертва на събития, обикновено свързвани с тези, които обичайно са асоциирани с по-ниско положение. Вие, обитателите на Урантия, сте допуснали във вашия хумор много от това, което е едновременно вулгарно и недобро, но като цяло трябва да ви поздравим, вие притежавате относително остро чувство за хумор. Добрата хумористична жилка на някои от вашите раси им оказва огромна помощ в техния земен път. Очевидно е, че в областта на хумора вие сте наследили много от Адам, много повече от това, което е оцеляло от музиката и изобразителното изкуство. 549,2,4,8,4,1,5, в свободното време, когато обитателите на Сатания възраждат благодатните спомени за един от предишните етапи на съществуване, хуморът на урантийския корпус управляващи реверсията носи полза на цялата Сатания. Чувството за небесния хумор не ни напуска даже тогава, когато изпълняваме най-сложните задачи. То помага да се избягва прекомерното развитие на представата за собствена значимост. Но ние не му даваме воля, както бихте казали вие, не се веселим, с изключение на тези случаи, когато сме свободни от изпълнение на сериозни поръчения в своите категории. 549,3,4,8,4,1,6, когато ни изкушава да се възнесем в самомнение, то стига ни само да се замислим за безкрайното величие и благородство на нашите творци и самовъзхваляването става във висша степен смешно, придобивайки даже хумористични черти. Една от функциите на хумора е да помогне на всички нас да се отнасяме към себе си по-малко сериозно. Хуморът е божествената противоотрова против самовъзвеличаването на егото. 549,4,4,8,4,1,7, най-голяма потребност от съпътстващия хумора отдих и развлечения изпитват тези категории възходящи същества, които се подлагат на продължителен стрес поради напрежението, свързано с възхода.
Двете полярни състояния на живота малко се нуждаят от хумористични развлечения, примитивният човек е неспособен на това, а съществата с райско съвършенство нямат нужда от това. По силата на своите природни качества обитателите на Хавона са весело и радостно събрание на във висша степен щастливи личности. В рая характерът на поклонението отстранява необходимостта от възстановяване. Но помощта на управляващите реверсията играе голяма роля в живота на тези, чийто път към райското съвършенство започва далеч в низините. 549,548,4,18 Колкото по-високо е нивото на развитието на смъртното създание, толкова по-силно е напрежението и толкова по-висока е неговата способност за хумор, точно както и необходимостта от него. В света на духа всичко е обратно, колкото по-високо се възнасяме, толкова по-малко се нуждаем от разтоварване за сметка на реверсия. Но спускайки се от рая надолу по духовната стълбица към серафическите воинства, ние откриваме все по-голяма потребност от тази мисия на радост и тази помощ на веселието. Съществата, повече от другите нуждаещи се от отдиха на периодическото връщане към предишния си интелектуален статут, се отнасят към висшите типове хора, емурунтийци, ангели и материални синове, заедно с всички сходни типове личности. 549,648,4,19 Хуморът трябва да изпълнява функцията на автоматичен предпазен клапан, предотвратяващ образуването на прекомерно налягане поради еднообразността на продължителното и задълбочено самосъзерцание, с които се съпровожда интензивният стремеж към еволюционен прогрес и високи постижения. Покрай това хуморът намалява шока от неочакваното въздействие на факта или истината, суровия, непреклонен факт и гъвкавата, вечно жива истина. Смъртната личност, никога не знаеща с какво и кратко предстои да се сблъска, благодарение на хумора бързо постига неочаквания характер на ситуацията, вижда същността и прониква в дълбинния смисъл, било то факт или истина. Макар че хуморът на Урантия е изключително примитивен и абсолютно лишен от артистичност, той все пак служи на важна цел, като запазва здравето, избавя от емоционалния стрес и с това предотвратява пагубното нервно напрежение и излишно сериозно самосъзерцание. Хуморът и отдихът, развлечението, никога не отразяват стремежите в бъдещето, те винаги са отражение на миналото. Така и сега, в своето сегашно състояние на Урантия, вие винаги чувствате прилив на сили, когато за кратко време можете да се отвлечете от нови и по високи интелектуални усилия и да се върнете към по-простите занимания на своите предци. 550,148,420 Принципите за отдих на урантийците са философски основателни и продължават да се прилагат в течение на вашия възходящ живот през кръговете на Хавона, чак до вечните брегове на рая. Като възходящо създание вие притежавате лична памет за всички предишни и подолу стоящи етапи на битието и без такава индивидуална памет за миналото не би имало основания за хумора в настоящето, било то гръмкият смях на смъртните или веселието на емурантийците. Именно споменът за опита от миналото става основа на днешните развлечения и забави. Така вие ще получавате удоволствие от небесните еквиваленти на вашия земен хумор за цялото време на своя дълъг емурантиен, а след това все по духовен път. И благодарение на тази частица на Бога, настройчика, която става вечна част от личността на възходящото създание, в радостната експресия, както и в духовния смях на възходящите смъртни на времето и пространството, се появява оттенък на божественост. 5. Учителите в обителските светове. 550,2,4,8,5,1 Учителите на обителските светове представляват група от вече оставени, от ръководителя си бъра, но прославени херовими и сановими. Когато странстваш на времето се възвисява от изпитателните светове на пространството към обителските и свързаните с тях светове за емурантийна подготовка, той пристига съпровождан от своя личен или групов серафим, хранителя на съдбата. В световете на смъртното съществуване серафимите използват услугите на изкусни помощници, херовими и сановими, но когато смъртният подопечен се освобождава от връзките на плътта и тръгва по пътя на възхода, когато започва след материалният или емурантиен, то живот, съпровождащият серафим не се нуждае повече от помощта на своите бивши заместници, херовима и сановима. 550,3,4,8,5,2 Тези оставени помощници на опекунстващия Серафим често се призовават в сторицата на Вселената, където се приемат в съкровените обятия на майчинския дух на Вселената, след което отиват в подбудителните сфери на системата като учители на обителските светове. Тези учители често посещават материалните светове, а тяхната дейност обхваща както нишите обителски светове, така и висшите образователни сфери, свързани с сторицата на Вселената. По своя собствена инициатива те могат да се върнат към предишните си задължения, изпълнявани съвместно с попечителските серафими. 550,4,4,8,5,3 В сатания съществуват много милиарди такива учители и техният брой постоянно расте, тъй като в повечето случаи, когато Серафим се насочи към центъра, съпровождайки слерия се с настройчика си смъртен, както херовимът, така и сановимът биват оставени в системата. 550,5,4,8,5,4 Учителите на обителските светове, както и много други възпитатели, получават задачи от Мелхиседек. Те се намират под общото наблюдение на емурантийните спътници, но като индивиди и учителите се подчиняват на съществата, изпълняващи задълженията на директори на училищата или сферите, в които те могат да се трудят като възпитатели.
550,6, 4, 8, 5, 5, както когато са били прикрепени към серафими, тези високоразвити херувими обикновено се трудят по двойки. По своята същност те са много близки до емолонтийния тип битие, на тези учители на възходящите смъртни е присъща благожелателност и те осъществяват във висша степен ефективно ръководство на програмата на обителските светове и образователната система на емолонтия. 551,1, 4, 8, 5, 6 в училищата на емолонтийния живот тези учители прекарват индивидуални, групови, класни и масови занятия. В обителските светове такива училища са организирани в три общи групи с по 100 разновидности във всяка – училища по мисли, училища по чувства и училища по дела. Когато достигате съзвездието, към него се добавят и училища по етика, училища по управление и училища по социално приспособяване. Столицата на Вселената ще се занимавате в училища по философия, божественост и чиста духовност. 551,2, 4, 8, 5, 7 тези неща, които сте имали възможност да научите, но не сте научили на Земята, трябва да бъдат усвоени под опеката на тези предани и търпеливи учители. Няма царски, кратки или леки пътища до рая. Независимо от индивидуалните вариации на маршрута, вие трябва да усвоите уроците на една сфера, преди да попаднете на друга. Във всеки случай това важи след напускането на този свят, в който сте се появили на света. 551,3, 4, 8, 5, 8 една от целите на емолонтийния път е да постигнете пълно изкореняване в сефранилите. Се смъртни на такива остатъчни черти от животинския происход, като протакане, извъртане, неискреност, отклоняване от решаването на проблемите, нечестност и търсене на лесни пътища. Обителският живот от самото начало учи на това, че да отложиш изобщо не значи да избягаш. След живота в плът изчезва възможността да използваш времето като метод за отклоняване от обстоятелствата или за неизпълнението на неприятните задължения. 551,4, 4, 8, 5, 9 пристъпвайки към служенето на най-нишата от сферите за временно пребиване. Учителите на обителските светове, с натрупване на опит, се придвижват през образователните сфери на системата и съзвездието към подготвителните светове на Селвингтон. Те не преминават през някакво специално обучение нито до, нито след обятията на майчинския дух на Вселената. Те вече са получили необходимата за изпълнението на своите задължения подготовка по време на служенето си като серафически помощници в светове, където са се появили на света техните ученици, пребиваващи в обителските светове. В обитаемите светове те са получили реалния опит от общуване с тези възходящи смъртни. Те са практични и благожелателни учители, мъдри и практични възпитатели, умели и действени придружители. Те са добре запознати с плановете за възход и притежават голям опит от началния стадий на възходящия път. 551,5, 4, 8, 5, 1, 0 много от повъзрастните учители, дълго служещи в светове от Селвингтонския кръг, вторично преминават през обятията на майчинския дух на Вселената и от такива повторни обятия тези херовими и сеновими излизат със статута на серафими. 6. Серафимите на емолонтийните светове, преходните попечители. 551,6, 4, 8, 6, 1 макар че всички чинове ангели, от планетарните помощници до висшите серафими, опекунстват емолонтийните светове, непосредствено с това се занимават преходните попечители. Тези ангели се отнасят към шестата категория серафически служители и тяхната опека е посветена на облегчаването на прехода на материалните и смъртни създания от временния живот в плът на ранните стадии на емолонтийното съществуване в седемте обителски свята. 551,7, 4, 8, 6, 2 вие следва да разберете, че в действителност емолонтийният живот на възходящия смъртен започва в обитаемите светове при зараждане на душата, в този момент, когато в смъртния разум прониква духовният настройчик. И започвайки от този момент, смъртната душа притежава потенциална способност за свръхсмъртна дейност чак до признаването и кратко на повишите нива на емолонтийните сфери на локалната вселена. 552,1, 4, 8, 6, 3 при все това вие ще започнете да осъзнавате служенето на преходните серафими едва в обителските светове, където те неуморно помагат на развитието на своите смъртни ученици, като се трудят в следните 7 групи. 552,2, 4, 8, 6, 4, 1 серафически проповедници. В момента, когато идвате в съзнание в обителските светове, в архивите на системата ви регистрират като еволюиращ дух. Наистина, в действителност вие още не сте дух, но вече не се отнасяте и към смъртните или към материалните същества. Вие сте тръгнали по преддуховния път и съответно започвате да живеете емолонтийния живот. 552,3, 4, 8, 6, 5 в обителските светове серафическите проповедници ще ви помогнат да направите правилния избор на един от възможните маршрути към Едемия, Селвингтон, Уверса и Хавона. В случай на няколко еднакво целесъобразни маршрута на вас ще ви бъде позволено да изберете от тях този, който ви се стори най-привлекателен. После тези серафими предават на 24-мата съветника на Ярусем своите препоръки по отношение на най-предпочитания път за всяка възходяща душа.
552,4486, вие няма да имате неограничена свобода на избор на своя бъдещ път, но ще ви бъде предоставена възможност да избирате от тези варианти, които преходните попечители и висшестоящи същества сметнат за благоразумни и най-целесъобразни за бъдещото придобиване на духовен статут. Духовният свят се управлява според принципите на уважение към свободата на избора, при условие, че този път, който можете да изберете, няма да бъде пагубен за вас или вреден за вашите другари. 552,5487 Серафическите проповедници са посветени на провъзгласяването на Евангелието за вечното развитие, на триумфа от придобиването на съвършенство. В обителските светове те провъзгласяват Великия закон за съхранение и господство на добродетелите. Нито една блага постъпка никога не бива изцяло излишна, на нея може дълго да се противодейства, но е невъзможно напълно да я унищожиш и тя навеки запазва своята сила, пропорционална на божествеността на мотивацията. 552,6486 даже на Урантия те наставляват тези, които учат на истина и праведност, да проповядват за Божията добродетел, която води към покаяние, да провъзгласяват Божията любов, която прогонва страха. Именно така са били провъзгласявани тези истини във вашия свят. 552,7-4869 Боговете са пастири мои, аз няма да се отклоня от пътя. 552,8-4861-0 ръка за ръка ме водят те по прекрасните пътища на славния и живителен вечен живот. 552,9-4861-1 в това божествено присъствие аз няма да изпитвам нито глад, нито жажда. 552,10-486-1-2 дори да се спускам аз в долината неведома или да се възвисявам в световете на съмнението. 552,11-486-1-3 дори да се движа сам или с подобни на мен. 552,12-486-1-4 дори да вървя тържествуващ в хоровете на светлината или да блуждая в пустинните места на сферите. 552,13-486-1-5 нека ми помогне твоят добър дух и да ме утеши твоят славен ангел. 552,14-486-1-6 дори да се спусна в дълбините на мрака и самата смърт. 552,15-486-1-7 аз няма да се усъмня в тебе и няма да се оплаша от теб. 552,16-486-1-8 защото зная, че в свършека на времето и в прослава на името свое. 552,17-486-1-9 ти ще ме възкресиш и сложиш до себе си в небесния бастион. 553,1-486-2-0 ето историята, която е била прошепната в нощта на овчарчето. Той не е запомнил всичко дословно, но доколкото е успял, е предал това в известния му сега вид. 553,2-486-2-1 тези серафими също проповядват Евангелието за придобиване на съвършенство за цялата система, точно както и за индивидуалните възходящи създания. Даже сега, в младата система Сатания, в техните учения и планове са предвидени положения за предстоящите векове, когато обителските светове вече няма да служат на смъртните възвисяващи се като стъпала по пътя им към висшите сфери. 553,3-486-2-2-2 Расови тълкователи. Всички смъртни раси не си приличат една на друга. Разбира се, съществува планетарен архетип, определящ всички физически, умствени и духовни характери и тенденции на различните раси от съответния свят, но съществуват и изразени расови типове, при което за потомците на тези различни човешки типове са характерни съвършено определени социални тенденции. В световете на времето серафическите расови тълкователи съдействат на усилията на упълномощените по въпроса за расите, насочени към съгласуване на различните расови възгледи, те продължават своята дейност в обителските светове, където до някаква степен се запазват тези различия. На такава объркана планета като Урантия тези блестящи същества едва ли са могли истински да се занимават със своята работа, но те са изкусни социолози и мъдри етнически съветници от първото небе. 553,4486-2-3 струва си да се замислите за изразите «небе» и «небето на небесата». Това, което повечето от вашите пророци са разбирали като небе, било първият от обителските светове на локалната система. Когато апостолът е говорил за това, че е бил възнесен на третото небе, той е имал предвид случая, когато неговият настройчик бил отделен по време на сън и в това необичайно състояние е пренесен в третия от седемте обителски. Свята. На някой от вашите мъдреци е изпращано видението на висшето небе, небето на небесата, от което на седмократния опит от обителските светове съответства само първото небе, като второто е Ярусем, третото – Едемия със своите спътници, четвъртото – Селвингтон и окръжаващите образователни сфери, петото – Уверса, шестото – Хавона и седмото – Раят. 553,5486243 Плановици на разума. Тези серафими се занимават с ефективно групиране на емурантийни същества и организацията на техния съвместен труд в обителските светове. Те са психолозите на първото небе.
Повечето членове на този особен отряд серафически попечители са придобили практически опит като ангели-хранители на деца на времето, но техните подопечни, по силата на някакви причини, не са могли да възстановят личността си в обителските светове или да се съхранят по пътя на сливането си с духа. 553.6.4.8.6.2.5. Задачата на плановиците на разума влиза изучаването на характера, опита и статута на душите, притежаващи настройчици и преминаващи през обителските светове, а също така оказването на помощ при образуването на групи за изпълнение на задачите и постигане на прогрес. На тези плановици на разума са им чужди интригите, машинациите, експлоатацията на неосведомеността или другата ограниченост на тези, които се обучават в обителските светове. Те са абсолютно честни и възвишено справедливи. Те уважават вашата млада емурантийна воля, за тях вие сте самостоятелни волеви същества и те се стремят да помогнат на вашето максимално бързо развитие и прогрес. Тук вие се срещате с истински другари и отзивчиви съветници, ангели, готови да ви помогнат, за да видите себе си такива, каквито другите ви виждат, и да познаете себе си такива, каквито ви знаят ангелите. 553.7.4.8.6.2.6. Даже на Урантия тези серафими ви учат на вечната истина. Ако вашият собствен разум ви служи лошо, вие можете да го подмените с разума на Исус Назарянин, който никога няма да ви подведе. 554.1.4.8.6.2.7.4. Емурантийни съветници. Тези попечители се наричат така за това, защото те се назначават като учители, наставници и съветници на съхранилите се смъртни, пристигащи от светове на своя произход, създания, намиращи се на пътя към висшите училища на столицата на системата. Те учат тези, които търсят задълбочено разбиране на емпиричното единство на различни нива на живот, тези, които се опитват да интегрират значенията и да обединят ценностите. Такава е функцията на философията в материалния живот, на мутата в живота на емурантийните сфери. 554.2.4.8.6.2.8. Мутата са нещо повече от висша философия, те се съотнасят към философията така, както двете очи към едното, те дават стереоскопичен ефект при разглеждането на значенията и ценностите. Материалният човек вижда Вселената като с едно око плоска. Студентите от обителските светове придобиват космическа перспектива, дълбочина, съвместявайки понятието емурантиен живот с понятието физически живот. И те са способни да получат истинската картина, която се получава от съчетаването на материалния и емурантийния възглед, в значителна степен благодарение на неуморната помощ на своите серафически съветници, търпеливо обучаващи студентите в обителските светове и емурантийните прогресори. Много обучаващи съветници от висшите категории серафими са започнали своя път като помощници, опекунстващи неотдавна освободените души на смъртните на времето. 554.3.4.8.6.2.9.5. Техници. Това са серафимите, които помагат на новодошлите да се приспособят към новата и сравнително необичайна среда на емурантийните сфери. Животът в преходните светове предполага реален контакт с енергиите и материалите както на физическо, така и емурантийно нива, а също така, до определена степен, и с духовните реалности. Възходящите същества трябва да привикват към всяко ново емурантийно ниво и във всичко това огромна помощ им оказват серафическите техници. Тези серафими осигуряват връзката с управляващите емурантийната енергия и главните физически регулатори и извършват огромна работа като инструктори, обяснявайки на възходящите странстващи природата на енергиите, които се използват в преходните сфери. Те пресичат пространството, изпълнявайки спешните поръчения и многобройни други, постоянни и специални, функции. 554.4.4.8.6.3.0.6. Учители-регистратори. Тези серафими са регистраторите на процесите, извършващи се на границата на духовното и физическото, при взаимоотношенията на хора и ангели, емурантийните процеси на понисшите вселенски сфери. Те също служат като инструктори, обучаващи на методите за бърза и ефективна регистрация на факти. Разумният сбор и координация на свързаната информация е своего рода изкуство и това изкуство се издига на нова висота в сътрудничество с регистраторите и с небесните творци, даже възходящите смъртни се обединяват с регистриращите серафими. 554.5.4.8.6.3.1. Определена част от своето време регистраторите на всички серафически категории посвещават на образованието и подготовката на емурантийните прогресори. Тези ангелски хранители на фактите на времето са идеалните инструктори на всички онези, които се интересуват от факти. Преди да напуснете Ярусем, вие добре ще се запознаете с историята на Сатания и нейните 619 обитаеми свята, а тази информация в значителна степен ще получите именно от серафическите регистратори. 554.6.4.8.6.3.2. Всички тези ангели са звена във веригата на регистраторите, която се е простряла от най-низшите до най-висшите хранители на фактите на времето и истините на вечността. Ще дойде ден, когато те ще ви научат да се интересувате както от фактите, така и от истината, да развивате не само разума, но и душата. Така и сега вие трябва да се учите не само да се стремите към сухия пясък на знанията, но и да оросявате градината на своето сърце. Когато урокът е научен, формата губи своята ценност. Без хралупата.
Няма да има птиченца, но хралупата нищо не струва, след като птиченцата вече са се излюпили. Но понякога заблуждението е толкова голямо, че поправянето му с помощта на откровение би било съдбовно за тези бавно проявяващи се истини, които са необходими за неговото емпирично отхвърляне. Когато в децата се появяват свои идеали, не им пречете, позволете им да пораснат. И учейки се да мислите като възрастни, научете се да се молите като деца. 555,1, 48, 6, 33 Законът е самият живот, а не правилата за поведение в живота. Злото е нарушение на закона, а не нарушение на правилата за поведение, отнасящи се за живота, който е законът. Лъжата е не начин за изложение, а преднамерено изкривяване на истината. Създаването на нови картини от старите факти, възсъздаването на родителския живот в живота на потомците, ето художественото тържество на истината. Сянката от косъм, преднамерено обърнала се в името на лъжлива цел, най-малкото изкривяване или извръщаване на това, което е принципно, ето в какво е лъжата. Но идолът на истината, превърнат в факт, в истина вкаменена, в железен хомот на така наричаната неизменна истина, задържа слепеца в затворения кръг на голия факт. Може да бъдеш формално прав по отношение на факта и безкрайно да се заблуждаваш по отношение на истината. 555,2, 48, 6, 3, 4, 7. Попечителски резерви. Голям корпус, състоящ се от всички категории преходни серафими, се намира в първия обителски свят. След хранителите на съдбата тези преходни попечители се намират най-близо от всички до смъртните и вие неведнъж ще прекарвате свободното си време в тяхното общество. Ангелите получават удоволствие от служенето и свободните ангели често служат като доброволци. В личната дружба с доброволните служители на серафическите резерви душите на много възходящи смъртни за пръв път се възпламеняват от божествен огън, желанието да принесат полза. 555,3, 48, 6, 3, 5 те ще ви научат да не се противите на трудностите, за да придобиете устойчивост и надежност, да бъдете предан, честен и освен това неуниващ, да приемате изпитанията без недоволство и да срещате трудностите и неопределеностите без страх. Те ще ви питат, ако ви постигне неуспех, ще се заемете ли с нов енергичен опит? Ако преуспеете, ще съхраните ли устойчиво равновесие, уравновесено и удохотворено отношение, при всяка крачка в течение на дълги усилия, насочени към преодоляването на оковите на материалната инерция и придобиването на свобода на духовно съществуване? 555,4, 48, 6, 36 както и смъртните, тези ангели са били причина за много разочарования и те ще ви покажат, че понякога вашите най-дълбоки разочарования са ставали ваше най-голямо благо. Понякога засяването на зърно го обрича на гибел, както гинат най-съкровените от вашите надежди, преди то да може да се възроди и да донесе плодовете на нов живот и нови възможности. Те ще ви научат по-малко да страдате в мъката и разочарованията, което се постига, първо, като разчитате по-малко на други хора, и второ, като се смирявате със своята участ след добросъвестно изпълнение на своя дълг. 555,5, 48, 6, 37 вие ще узнаете, че увеличавате своя товар и намалявате възможността си за успех, когато се отнасяте към себе си твърде сериозно. Първостепенно значение има трудът на сферата, съответстваща на вашия статут в този свят или в следващия. Работата по подготовката за следващата, по висока сфера е много важна, но нищо не може да се сравни с важността на труда в този свят, в който действително живеете. Но важен е трудът, а не собственото аз. Когато усещате собствената си важност, вие изразходвате енергия за утвърждаване на своето аз, а при това за самия труд остават малко сили. Съзнанието за собствена значимост, а не значимостта на труда, ето какво изтощава незрелите създания, изморява именно егото, а не целенасоченото усилие. Вие сте способни да изпълнявате важна работа, ако във вас не се появява самомнение, вие сте способни едновременно да вършите няколко неща така лесно, както и едно, ако не вземате пот. Внимание себе си. Разнообразието дава отдих, еднообразието изморява и изтощава. Един ден. За приличва на другия, животът се превръща единствено в алтернатива на смъртта. 7. Емурунтийните мота. 556,1, 48, 7, едно нишите нива на емурунтийните мота влизат в непосредствено съприкосновение с висшите нива на човешката философия. В първия обителски свят се практикува обучение на учащите се, които са на по-ниско ниво, с използване на паралелни методи. То се заключава в това, че в едната колонка се дават най-прости понятия, отнасящи се към значенията на мутата, а в противоположната – аналогични положения от философията на смъртните. 556,2, 48, 7, 2 не така отдавна, изпълнявайки задача в първия обителски свят на Сатания, ми се случи да наблюдавам този метод на обучение, и макар че аз нямам правото да засягам съдържането на мутата, на мен ми е позволено да запиша 28-те положения на човешката философия, която е използвал в своя урок емурунтийният преподавател, като илюстрация в помощ на новите възпитаници на обителския свят, стремящи се към постигането на важността и значението на мутата. Използвани бяха следните илюстрации от човешката философия. 556,3, 48, 7, 3, 1. Проявата на специални умения не е признак на духовни способности.
Умът не заменя истинския характер. 556,4487,42. Малцина живеят според тази вяра, която действително имат. Безпричинният страх, ето великата интелектуална заблуда, жертва на която става развиващата се смърт на душа. 556,5487,53. Невъзможно е да превишиш вродените способности, пинтата никога няма да вмести кварта. Духовното понятие е невъзможно да се вмъкне механично в шаблона на материалната памет. 556,6487,64. Малцина смъртни успяват да се възползват от някаква съществена част от тази сума кредити, която е предоставена на личността, обединена с помощта на природата и благодата. Мнозинството обеднели души са истински богати, но се отказват да повярват в това. 556,7487,75. Трудностите могат да обезкуражават посредствеността и да съкрушават плашещите се, но те само въодушевяват истинските деца на Всевишните. 556,8487,86. Да се ползваш от привилегиите без злоупотреби, от свободата без всепозволеност, да притежаваш власт и изцяло да се откажеш да я използваш за самовъзвеличаване, ето признаците на високоразвитата цивилизация. 556,9487,97. В космоса няма необмислени и непредвидени случайности. По същия начин небесните същества не помагат на това нисше същество, което не желае неговият път да се осветява от светлината на истината. 556,10487,108. Усилието не винаги води към радост, но няма щастие без разумно усилие. 556,11487,119. Действието придава сила, умереността, обаяние. 556,12487,120. Праведността извлича благозвучните акорди на истината и мелодията звучи по целия космос, достигайки безкрайното. 556,13487,131. Слабите се утешават с решенията, а силните действат. Животът е само ежедневен труд, изпълнете го достойно. Действието е наше, последствията Божии. 556,14487,1412. Най-голямото бедствие в космоса е никога да не бедстваш. Мъдростта идва до смъртните само чрез страдания. 556,15487,1513. Звездите най-ясно се виждат от уединеността на емпиричните дълбини, а не от осветените и изпълнени с екстаз планински върхове. 556,16487,1614. Възбуждайте в своите другари жажда към истината, давайте съвет само тогава, когато ви го искат. 557,1487,1715. Преструването е нелепият стремеж на невежата да изглежда мъдър, опитът на празната душа да изглежда богата. 557,2487,1816. Невъзможно е да постигнеш духовната истина, без да я преживееш, и много истини се усещат истински само в нещастието. 557,3487,1917. Честолюбието е опасно до тогава, докато не придобие социална насоченост. Придобивате добродетел само тогава, когато добродетелни станат вашите постъпки. 557,4487,2018. Нетърпеливостта отравя духа, гневът е като камък, хвърлен в гнездо на уси. 557,5487,2119. Необходимо е да се избавите от безпокойството. Най-непоносимите разочарования са тези, които никога не ви постигат. 557,6487,2220. Само поет е способен да види поезията в ежедневната проза на ежедневното съществуване. 557,7487,2321. Висшето предназначение на всяко изкуство е с помощта на своите илюзии да предизвестява повисшата вселенска реалност, да дава форма на емоциите на времето в мисълта на вечността. 557,8487,2422. Развиващата се душа става божествена не за сметка на това, което прави, а за сметка на това, към какво се стреми. 557,9487,2523. Смъртта нищо не е прибавила към интелектуалната собственост или духовните способности, но тя действително е обогатила емпиричния опит на съзнанието за продължаване на живота. 557,10487,2624. Миг след миг съдбата на вечността се определя от успехите на преминаващия ден след ден живот. Днешните постъпки стават утрешната съдба.
557,18487725. Величието се заключава не толкова в притежаването на сила, колкото в мъдрото и божествено използване на тази сила. 557,12487226. Знанието може да се притежава, само споделяйки го с други, то се охранява от мъдростта и социализира от любовта. 557,13487927. Прогресът изисква развиване на индивидуалност, посредствеността се стреми към увековечаване в стандартизацията. 557,14487328. Необходимостта от доказателства в защита на някакво твърдение е обратно пропорционална на съдържащата се в него истина. 557,15487031 такъв е трудът на начинаещите в първия от обителските светове, докато по подготвените ученици от последващите светове овладяват висшите нива на космическата проницателност и емурунтийните мута. 8. Емурунтийните прогресори. 557,16488 започвайки от това време, когато възходящите смъртни напускат обителските светове, и чак до придобиването от тях на духовен статут в Вселената те се наричат емурунтийни прогресори. Да преживееш този удивителен промеждутъчен живот, значи да обогатиш себе си с незабравим опит, с чудесни спомени. Ето еволюционните врати към духовния живот и предстоящото придобиване на съвършенство, посредством което възходящите смъртни достигат целите на времето, придобиват Бога в рая. 557,17488 цялата тази емурунтийна и последваща духовна програма за развитие на смъртни е детайлно разработено вселенско подготвително училище за възходящи създания и преследва определена и божествена цел. Замисълът на създателите се заключава в постепенното предоставяне на временните създания на възможности до тънкости да овладеят детайлите на функционирането и управлението на голямата вселена и този продължителен курс за подготовка дава най-добри резултати тогава, когато съхранилият се смъртен възхожда постепенно, вземайки непосредствено участие в живота на всяка нова степен. 558,14883 планът за съхранение на смъртни поставя пред себе си практическа и полезна цел. Целият този божествен труд и старателна подготовка ви се предлага не за това, продължавайки живота си, вие да можете само да се предадете на безкрайно блаженство и вечно празнуване. Зад хоризонта на днешната вселенска епоха се скрива целта на трансценденталното служене. Ако замисълът на боговете се свеждаше към това, да ви поканят на увеселителна разходка в продължение на цяла вечност, на тях със сигурност нямаше да им се наложи до такава степен да превръщат цялата вселена в едно обширно и сложно училище по практическо обучение, да задействат съществена част от небесните създания като учители и възпитатели и след това да губят епоха след епоха за това, за да ви превеждат един по един през това гигантско вселенско училище за емпирична подготовка. Помощта на програмата за еволюция на смъртните представлява една от основните задачи на днешната организирана вселена и повечето безброй категории създадени разумни същества пряко или косвено участват в успешното осъществяване на един от етапите на този план за постепенно придобиване на съвършенство. 558,24884 пресичайки възходящите степени на живот от смъртния човек към обятията на божествата, вие действително преживявате всеки възможен етап и стадии на съществуване като усъвършенствано създание в пределите на днешната вселенска епоха. Възходът на смъртния човек на ниво райски завършил включва всичко, което сега съществува, обхваща всичко, което е възможно по-настоящем за живите категории разумни, усъвършенствани крайни създадени същества. Ако бъдещата съдба на райските завършващи е служене в новите, създавани по-настоящем вселени, то може да бъдете уверени в това, че в това ново предстоящо творение няма да бъдат създадени категории емпирични същества, чийто живот да се различава изцяло от този живот, който смъртните завършващи са преживели в някой от светове като един от етапите на своя възходяща подготовка, един от стадиите на вековен прогрес от животно към ангел, от ангел към дух и от дух към Бога. 558,34885, представено от архангел на Небадон. Книгата Урантия. Документ 49. Населените светове. 559,1490,1 всички населени със смъртни същества светове са еволюционни по произход и природа. Тези сфери представляват онази плодородна почва, еволюционната люлка на смъртните раси на времето и пространството. Всяка единица от възходящия живот е истинско училище за обучение за сцената на съществуване, която предстои, и това важи за всеки етап на прогресивния възход на човека към рая. Това е еднакво вярно както за онези, които преживяват своя първоначален опит като смъртни същества на еволюираща планета, така и за онези, които са в крайните вселенски училища на Мелхиседек, едно училище, което не се посещава от смъртни, намиращи се все още в процес на възвисяване, освен точно преди тяхното прехвърляне към областта на свръхселената и постигането от тях на духовно съществуване от първа степен. 559,2490 всички населени светове са разделени за небесната администрация на групи във вид на местни системи и всяка от тези местни системи е сведена до около 1000 еволюиращи свята.
Това ограничение е направено по силата на декрет от извечно древните и се отнася за действителните еволюиращи планети, на които живеят смъртни със статут на оцеляващи. Към тази група не се причисляват нито световете, окончателно установени в светлината и живота, нито планетите, намиращи се на предчовешкия си етап от развитието на живота. 559,3490,3 Самата Сатания е незавършена система, съдържаща само 619 населени свята. Подобни планети се номерират последователно в съответствие с тяхната регистрация като населени светове, като светове, населени от същества. Така на Урантия беше даден номер 606 от Сатания, което означава 606, и свят в тази локална система, на която дългият еволюционен жизнен процес достигна своята кулминация с появата на човешки същества. Има 36 населени планети, доближаващи се до етапа на дареност с живот, като сега се подготвят няколко за носителите на живот. Съществуват почти 200 сфери, които еволюират така, че да бъдат готови за имплантиране на живот в рамките на следващите няколко милиона години. 559,4490,4 Не всички планети са пригодени да подслонят смъртен живот. Малките планети с висока степен на осевовъртене са напълно неподходящи за живот. В няколко от физическите системи на Сатания планетите, въртящи се около централното Слънце, са твърде големи, за да послужат за убежище, тъй като тяхната голяма маса обославя непосилно земно притегляне. Много от тези огромни сфери имат сателити, понякога половин дозина или повече, и тези луни по размер често са много близо до този на Урантия, така че са почти идеални за заселване. 559,5490,5 Най-старият населен свят на Сатания, свят номер 1, е Анова, един от 44, те сателита, въртящи се около огромната тъмна планета, но изложени на диференциращата светлина на три съседни слънца. Анова се намира в напреднал стадий на развитие на напредничава цивилизация. 1. Планетарният живот. 559,6491 Вселените на времето и пространството се развиват постепенно, напредъкът на живота, земен или небесен, не е нито произволен, нито магически. Космическата еволюция може да не е винаги разбираема, предсказуема, но определено е неслучайна. 560,1491,2 Биологическата единица на материалния живот е протоплазмената клетка, обществената асоциация на химически, електрически и други основни енергии. Химическите формули във всяка система се различават и технологията на възпроизводството на живата клетка леко се различава във всяка локална вселена, но носителите на живота винаги са живите катализатори, които инициират първоначалните реакции на материалния живот, те са подстрекателите на енергийните кръгове на живата материя. 560,2491,3 Всички светове на една локална система разкриват безпогрешно физическо родство. Независимо от това, всяка планета има своя собствена скла на живот и няма дори два свята, съвсем еднакво надарени с растения и животни. Тези планетарни вариации в типовете живот в системата са резултат от решенията на носителите на живота. Но тези същества не са нито капризни, нито своенравни, вселените се работи в съответствие с определени закони и ред. Законите на Небадон са божествените мандати на Селвингтон и еволюционният ред за живота в Сатания е в съгласие с еволюционния шаблон на Небадон. 560,3491,4 Еволюцията е правилото на човешкото развитие, но самият процес се различава. Значително в различните светове. Понякога животът се инициира в един център, понякога в три, както стана на Урантия. В световете, където има атмосфера, той обикновено е с морски произход, но не винаги, много зависи от физическото състояние на планетата. Носителите на живота имат огромен обсек на действие при изпълнението на своите функции по зараждането на живота. 560,4491,5 При развитието на планетарния живот растителната форма винаги предшества животинската и е доста пълно развита преди животинските матрици да бъдат диференцирани. Всички животински типове са развити от основните матрици на предшестващото ги растително царство на живи неща, те не са организирани отделно. 560,5491,6 Ранните етапи на жизнената еволюция като цяло не са в съответствие с вашите настоящи възгледи. Смъртният човек не е еволюционна случайност. Съществува прецизна система, вселенски закон, който определя разгръщането на планетарния жизнен план на сферите в космоса. Времето и производството на голям брой образци не са контролиращите влияния. Мишките се възпроизвеждат много по-бързо от слоновете, но въпреки това слоновете еволюират по-бързо от мишките. 560,6491,7 Процесът на планетарната еволюция се извършва в определен ред и се контролира. Развитието на повисши организми от по-низши групи на живот не е случайно. Понякога еволюционният процес временно се отлага вследствие разрушаване на определени благоприятни линии на жизнена плазма, носени от избрани образци. Често са необходими векове наред, за да се компенсира вредата, нанесена в резултат от загубата на една порода от човешкото наследство. Тези избрани и повисши породи на жизнена протоплазма би трябвало да бъдат ревниво и интелигентно охранявани, още щом се появят.
И в повечето от населените светове тези повисши потенциали на живот се оценяват много по-високо, отколкото на Урантия. 2. Планетарните физически типове. 560,7492:1 във всяка система има стандартна и основна матрица на растителен и животински живот. Но носителите на живота често се сблъскват с необходимостта от промяна на тези основни матрици, така че да съответстват на различните физически условия, които се сблъскват с тях в многобройните светове на космоса. Те благоприятстват един генерализиран тип система на смъртно същество, но съществуват 7 точно определени физически типа, както и хиляди и хиляди второстепенни варианти на тези 7 главни подразделения. 561,1492:1 Атмосферни типове. 561,2492:32 Елементални типове. 561,3492:43 Гравитационни типове. 561,4492:5 4. Температурни типове. 561,5492:65 Електрически типове. 561,6492:76 Консумиращи енергия типове. 561,7492:87 Ненаименувани типове. 561,8492:9 Системата на Сатания съдържа всички тези типове, както и многобройни междинни групи, макар че някои от тях са много слабо представени. 561,9492:101 Атмосферните типове. Физическите разлики между световете, населени със смъртни, се определят главно от природата на атмосферата. Другите влияния, които допринасят за планетарната диференциация на живота, са сравнително второстепенни по значение. 561,10492:11 Настоящият атмосферен статут на Урантия е почти идеален за поддържането на дишащия тип човек, но човешкият тип може да бъде модифициран така, че да може да живее и на планети с атмосфера, и на планети без атмосфера. Подобни модификации също така важат и за животинския свят, който се различава значително на различните населени сфери. Налице е огромна модификация на животинските поредици както в световете с атмосфера, така и в световете без атмосфера. 561,11492:12 от атмосферните типове на Сатания около 2,5% са умеещи да дишат по-рядка атмосфера, около 5% са умеещи да дишат по-гъста атмосфера и над 90% са умеещи да дишат средна по гъстота атмосфера, което като цяло важи за 98,5% от световете на Сатания. 561,12492:13 същества като тези от расите на Урантия се класифицират като умеещи да дишат средната по гъстота атмосфера. Вие представяте средния или типичен ред на съществуване на смъртните. Ако интелигентни същества трябва да съществуват на планета с атмосфера, подобна на тази на вашата близка съседка Венера, те биха принадлежали към групата умеещи да дишат по гъста атмосфера, докато онези, населяващи планета с атмосфера, толкова рядка, колкото е атмосферата на вашия външен съсед Марс, биха били означени като умеещи да дишат по-рядка атмосфера. 561,13492:14 Ако смъртни същества трябваше да населят планета, лишена от въздух, като вашата Луна, например, те щяха да принадлежат към отделния ред на недишащите. Този тип представлява радикално или крайно приспособяване към планетното обкръжение и се разглежда отделно. На недишащите се дължат останалите 1,5% от световете на Сатания. 561,14492:15 Елементалните типове. Тези различия са свързани с връзката между смъртните и водата, въздуха и сушата. Съществуват 4 ясно изразени типа разумен живот с оглед средата на обитаване. Урантийските раси се отнасят към наземната категория. 561,15492:16 Вие сте напълно неспособни да си представите околната среда, преобладаваща по време на ранните векове на някои светове. Тези необичайни условия обуславят необходимостта развиващият се животински живот да остане в своя морски разсадник в продължение на по-дълги периоди, отколкото на планетите, които отрано предлагат по-благоприятна земна и атмосферна околна среда. Обратно, на някои светове от умеещи да дишат по-гъста атмосфера, когато планетата не е твърде голяма, понякога е поцелесъобразно да се осигури смъртен тип, който може с готовност да превъзмогне атмосферния коридор. Тези въздушни навигатори понякога се намесват между водната и земната групи и те винаги живеят обмислено на Земята, евентуално развивайки се в земните обитатели. Но на някои светове в продължение на векове те продължават да летят, дори и след като вече са станали земен тип същества. 562,1492:17 Едновременно удивително и приятно е да се наблюдава ранната цивилизация на примитивната раса от човешки същества, която се оформя в едни случаи във въздуха и по върховете на дърветата, а в други, сред водите на тропическите водоеми, както и на дъното, по стените и бреговете на тези морски градини на изгряващите раси на такива изключителни сфери.
Дори на Урантия имаше дълъг период, по време на който примитивният човек се запази и напредна в своята. Примитивна цивилизация, като живееше предимно по върховете на дърветата, както правеха неговите ранни, живеещи по дърветата предшественици. На Урантия вие все още имате група от намаляващи млекопитаещи, семейството на прилепите, които са въздушни навигатори, както и вашите тюлени и китове от морската естествена среда, които също са от поредицата на млекопитаещите. 562,2492,18 сатания от елементалните типове, 7% са водни, 10% са въздушни, 70% са земни и 13% са комбинирани земноводни типове. Но тези модификации на ранни интелигентни същества не са нито хора-риби, нито хора-птици. Те са от човешките и предчовешките типове, нито супер-риби, нито птици, а определено смъртни. 562,3492,193 гравитационните типове. Чрез модификация на дизайна интелигентните същества са така конструирани, че могат свободно да функционират върху сфери, и по-малки, и по-големи от Урантия, като по този начин са в определена степен приспособени към гравитацията на онези планети, които не са с идеалния размер и плътност. 562,4,49,220 различните планетни типове варират на височина, като средната стойност в небето не е малко над 2 метра. Някои от по-големите светове са населени с човешки същества, които са само около 75 см на височина. Телосложението на смъртните варира от средната за тук стойност, през средните стойности за средните по размер сфери, до около 3 метра на по-малките населени сфери. В Сатания има само една раса под 1,20 см на височина. 20% от населените светове на Сатания са населени с смъртни човешки същества от модифицираните гравитационни типове, заемащи по-големите и по-малките планети. 562,5,49,2,214 температурните типове. Възможно е да бъдат създадени живи същества, които да могат да издържат на температури, и много по-високи, и много по-ниски, отколкото е жизненият обхват на разположените на Урантия раси. Съществуват 5 ясно определени поредици същества според класификацията им, направена въз основа на регулиращите топлината механизми. По тази скла расите на Урантия са номер 3. 30% от световете на Сатания са населени с раси от модифицираните температурни типове. 12% принадлежат на по-високите температурни обхвати, 18% към по-низките в сравнение с тези на Урантия, които функционират в среднотемпературната група. 562,6,49,2,225 електрическите типове. Поведението на световете спрямо електрическите, магнитните и електронните въздействия варира в широки граници. Съществуват 10 дизайна на смъртен живот, разнообразно оформени така, че да издържат на различните енергии на сферите. Тези 10 вида също реагират с известни разлики на химическите лъчи на обикновената слънчева светлина. Но тези слаби физически различия по никакъв начин не оказват влияние върху интелектуалния или духовния живот. 562,7,49,223 от електронните групи на смъртния живот почти 23% принадлежат на клас номер 4 типа, съществуващ на Урантия. Тези типове са разпределени, както следва: номер 1 – 1%, номер 2 – 2%, номер 3 – 5%, номер 4 – 23%, номер 5 – 27%, номер 6 – 24%, номер 7 – 8%, номер 8 – 5%, номер 9 – 3%, номер 10 – 2%. Всички цифри са дадени закръглено. 563,1,49,2,246 консумиращите енергия типове. Не всички светове са еднакви от гледна точка на поемането на енергия. Не всички населени светове притежават атмосферен океан, пригоден за респираторен обмен на газове, какъвто има на Урантия. По време на ранните и късни етапи на много планети съществата от порядъка на днешните не можеха да съществуват, и когато респираторните коефициенти на една планета са много високи или твърде ниски, но когато всички други предварителни условия за съществуването на интелигентен живот са адекватни, носителите на живота често пъти установяват в подобни светове една модифицирана форма на смъртно съществуване, същества, които са в състояние да изпълняват обменните си жизнени процеси направо посредством светлинна енергия и трансмутациите на мощност от първа ръка на главните физически контрольори. 563,2,49,225 съществуват 6 различни типа животинско и смъртно хранене. Умеещите да дишат по-рядка атмосфера използват първия тип хранене, морските обитатели и втория, умеещи да дишат средна по гъстота атмосфера, третия, както на Урантия. Умеещите да дишат по гъста атмосфера използват четвъртия тип енергийна консумация, докато недишащите използват петия ред хранене и енергия. Шестият начин за поемане на енергия се използва само от съществата, умеещи да дишат средна по гъстота атмосфера. 563,3,49,2,267 ненаименувани типове.
Съществуват многобройни допълнителни физически вариации в планетарния живот, но всички тези разлики са изцяло въпрос на анатомична модификация и електрохимично регулиране. Подобни различия не засягат интелектуалния или духовния живот. 3. Световете на недишащите. 563,4493 мнозинството населени планети се състои от интелигентен тип хуманоидни същества от дишащия тип. Но съществуват също така и поредици от смъртни същества, които са способни да живеят в светове с малко или никакъв въздух. В населените светове на Орвонтон този тип възлиза на по-малко от 7%. В Небадон този процент е по-малко от 3%. В цялата Сатания има само 9 такива свята. 563,5493 има толкова малко от недишащия тип в населените светове на Сатания, тъй като тази по-наскоро организирана секция на Нурлатиадек все още изобилства с метеоритни космически тела, а световете, лишени от предпазна атмосфера, биват непрекъснато бомбардирани от тези скитници. Дори някои от кометите се състоят от метеорни рояци, но като правило те представляват разрушени по-малки тела от материя. 563,6493 милиони и милиони метеорити ежедневно навлизат в атмосферата на Урантия и се движат със скорост от около 320 км в секунда. В населените с недишащи същества светове на предналите раси трябва да правят много, за да защитят себе си от уврежданията, причинени от метеорите, като за целта правят електрически инсталации, които работят, за да консумират и отклоняват метеорите. Огромна опасност ги заплашва, когато се осмелят да навлязат отвъд тези защитени зони. Освен това тези светове са предмет и на ужасни електрически бури с природа, непозната на обитателите на Урантия. По време на подобни огромни колебания в енергията заселниците трябва да търсят убежище в специални конструкции, снабдени с защитна изолация. 563,7493 животът в световете, населени с недишащи същества, е коренно различен от живота на Урантия. Недишащите не се хранят с храна и не пият вода, както расите, намиращи се на Урантия. Реакциите на нервната им система, терморегулиращият механизъм и метаболизмът на тези специализирани хора са коренно различни от сходните с тях функции на населяващите Урантия смъртни. Почти всеки акт на живот освен възпроизводството се различава и дори методите за създаване на потомство са някак различни. 564,1493 в населените с недишащи същества светове животинските образци са коренно различни от онези, които населяват планетите с атмосфера. Планът за живота при недишащите е различен от този в световете с атмосфера, даже в начина на оцеляване техните хора се различават с това, че са кандидати за сливане с духа. Независимо от това тези същества се наслаждават на живота и изпълняват различни дейности в реалията точно както и онези, които обитават планети с атмосфера. От гледна точка на ума и характера недишащите не се различават от другите смъртни типове. 564,2493 ще ви бъде повече от интересно планетарното поведение на този тип смъртни, тъй като подобна раса същества населява една сфера, която се намира в близко съседство с Урантия.